Барселона и се занимават с издуфване на стъкло, преведено буквално, или с обработка на стъкло, но не индустриално, а по-скоро с помощта на горелките. И след малко ще видите как точно го обработват. Двамата се занимават с това от много време, но от година работят заедно и споделят едно студио и правят чудесни неща. Нейният инстаграм е София Плана. And he is, I cannot say his surname. Here you have it. And he is Carlos. Carlos Muñoz. Carlos Muñoz. In Instagram, Gute Smolka. In Instagram, Gute Smolka. If you like what they're doing, you can buy some of their stuff. They are beneath them. And except from... не знам, що говоря на английски. Боже, съжалявам, като си говоря. Отдолу имате изложени нещата, които те правят. Ако нещо ви харесва, можете спокойно да си комуникирате с тях. Супер много... Супер, ако ще е нещо от Барселона, да ви остане за спомен. Благодаря ви. Също е много яко да се приближите, за да може да видите от по-близо реално какво правят. Защото някои са много дребни и е много яко да ги видите по време на процеса. От мен горе-долу е това. Ще ги оставя да ви представят тяхното шоу. Благодаря ви! Окей. Докато те работят, тъй като аз вече съм минавала техния въркшоп, ще ви предам процеса и ще ви преведа част от важните неща. Софи, I'll be your translator. Ай, окей. Claro, claro. Claro, claro, sí, sí. За начало ще е хубаво поне децата да се разменят очилата. Сега се вижда пламъка много по-добре и също така пази очите от самата светлина. Слагайки очилата, филтъра премахва част от света на пламъка и може да видите реалната работа на стъклото вътре. По този начин те реално виждат какво правят. Което правят е да нагреят съответните пели пръчки, които са им спомагателни. С тях закачат други елементи, за да могат да работят всяко огъня, защото не могат да си сложат нито ръцете, нито самите инструменти. София в момента нагрява две пръчки, които твърде къси, за да могат да бъдат използвани така. И ги сглобя, за да стане по-дълъг инструмент, с който тя да може да работи извън пламъка. Колкото по-далече е стъклото от самия пламък, толкова по-следен е пламъка, когато го доближават надолу, имат нужда от по-голяма температура и стъклото почва да се топи, да променя структурата си и те могат да променят формата му, да го огъват и да го съединяват с други стъкла, цветни и прозрачни. В момента те нагряват самите шпули, за да може, допирайки от тях друго топло инструмент или топло стъкло, да не се пръсне нито едно от двете. Това, което правят двамата в момента е да се единят спомагателните, помощни, прозрачни пръчки за самото цветно стъкло, което ще стои в самия пламък, защото не могат да го докоснат по друг начин.
también tiene todos los mosquitos. Sí, no, no, tranquila que... Pero compartido. Tranquila que me los estoy comiendo proteína. Mosquitos, ¿eh? Ah, lord. Yeah. It's a protein. Free protein. Те се шегуват, че много обича да една от положителните страни на това да работиш над горелка е всички насекоми, комари и прочие се залепват за пламъка, не за тях и не ги капят. Когато нагрее стъклото достатъчно много, то става като дъвка, на прост език казано, и може да го разтегля до момента, в който то не изтине. Когато изтине, става отново твърд обект и почва да става чупливо и като цяло стъклото, което познаваме. Връщайки го отново в горелката, пак го нагряват, за да може да продължи да изтегля и да продължи да отделя. Когато го изтегля достатъчно тънко, вече става много тъничка чуплива нишка, когато той като удари, може да отделим. Водата, която използват в момента, я използват за да се при... Карлос използва водата, за да охлади частта на поръчката, която е близко до широката част, защото трябва да я хване по-близо, но не може, когато цялото стъкло нагоре се нагрее. Una puta mierda.